И какво става, хора? Днес ще имаме една игра с BMX. Малко лаква. Айде. Чакай да си изключа интернета. Аре бе, защо лагваш? Щеш да е много яко, ако не се бех превил. 360. И барспин. Тук вече правя задно салто. Аре де, стига. Така. Сега ще го направя вече. Айде. Та-та-ра-та-та-та. Как се прибих? Голелото ми застана на едно място. Да бех паднал на граница. Аре да не мога да скача. Защо просто да не скоча от тука? Казах да скоча. Сега ще ида там горе. С телепорт, разбира се. Не. Айде. Така. Оп. Защо паднах? Стига да е. Сега много сменим. Пам. Аз искам да смена скина. Не искам да съм с обикновен човек. Защо? Аре ми иде. Пам. Мали. Защо бе? Стига уе. Бе, какво са буеш у мене, бе? Аз качам преди скока, брат. Така. Айде. Сега ще се кача нагоре. И ще скоча от някъде. Айде от тук рипам. Меню. Айде граница. Бе! Колко съм добър. I'm sorry, I don't speak it. I'm sorry. Али! Сега ти гол да те не виждам. Добре, чакай. Гол не... Айде продължавам си клипа. Имаш малка пауза. Yes! Аз ще се засила отгоре. Сестуар, омана. Айде. Спри. Така. Тук ще скоча през всички рампи. Мечка, изчезни. Прецака ми засилката. Армане! Брат! Аз съм велик. Барспин. Ето бе! Стига да! Айде! Шит! Айде границ пробвам. Брат, аз само го прескачам.
Бат! Само ми преш. Аре бе, граница. Аре бе. Какво е това? Аз изчезвам. Оу май гъднес! Оу. Сега ще направя много як рик. Удри, удри, удри! Пам. Мале. Граница. Ето е. Ето е. Ето е. Ето е. Ето е. Аре бе. Сега ако не успея вече. Ай, паднах. Ужас. Тук ще скача вече. Барспин. Как си шибно. Па. Не, защо? Защо слезнах стълбите? Оп. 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 Ето мале. Ето мале. Ето е. Аре граница, ако можеш. Бате, я не мога да скоча на граница. No. Да, бе. Ще има такива случаи, защото може би ще има и глоби и ще бъдем свидетели на ужасно грозни сцени, които не ми се мисли просто какво ще се случи. Много е неприятно това. Айде. Много така има един ефект на малко сила, But I'm speaking in the 50-50. I'm sorry, I don't speak it. И падам, бате. Айде. Това, което каза Мария, в момента също си мислех, имам много жени, които много добре се грижат за външния си вид и жена на 65 години въобще не може да каже, че е на топ. Те нямат право, според мен, чичовците, които седат на вратата Али! Тоу! I'm speaking. Ще си променя човека. Ще го направя на мечка. И мечката ми ще е розова. Не. Това ще го направя на зелена мечка. Вау. И ще променя колелото на зелено. Бейк. Мали. Разтресвах земята. Бабо, днеска как е те от... Чакай, не. После ще кажа нещо. Вижда ли Роса? Не. Не съм я виждал. Как? What the fuck? What the hell? Hey! Папа. пенсионерите с тези, които
Па-па-ра-ба-па-па-ра-ба-ба-па. Паднах. Па-па-ра-ба-па. Не, те, много пенсионери пък първо много години не What? второ, What? тези промоции, What, мечка? вериги, примерно, Втора мечка. Я да видим какво ще направим. знаете, предвид факта, че What? Как паднах? факт, те не могат въобще да Ари, уе! разберат до тях, като са. Така че Ари, уе! са много. Пресекахме точка. Армани! Това... Не, няма да падна. Тежко правене на трикове, брат. Пам. Ли! Левел трик. Още съм на друг мап. Фак. What? Има мисии. What? Мисия на парк. Значи всички тези пенсионери, които трябва да отидат от 8 до 10 да пазаруват, то ще има подструпване в градския транспорт, защото нали, тогава пък другите ходят на работа. Така че някак смислено, не помислено. Прав е го. Финиш. Yes. Dead end. Втора мисия. What? Мале. Аз да го скачам никакъв шанс. Финиш. Yes. Така. Али! На пета мисия какво яко ниво има? Аз трябва да мина третата. Айде. Ще скачам на червената рампа. Таран! Финиш! Yes! Така. Минах я. Така, енд. На четвърто ниво. Добре. Тайм 30. Имам 30. Имам 30 минути да направя. Тоест 30 секунди. Така. Дано да е финиш. Yes! Пета арена. Yes, още една арена. Fake skate. What? Това къде ме телепортна? What? За малко да падна на грайнд. Аз искам да се кача горе. Как да излезна, бе? Айде ще спирам епизода. Това беше от мен. Аз съм Мечка. Чао.